Добър вечер на всички, аз ще бъда много кратък. Както винаги, ние сме нестандартни и си правим концерта в последния ден. Другите го направиха на предпоследния ден, знаете ли защо? Защото тях само ги интересува как ще ни покажат по медиите. Тях не ги интересува нищо друго. Тях ги интересува само кой ще, колко ще ги хвали. И поради това си направиха концерта вчера, за да могат днеска всички медии да показват колко са били хубави концерта на ГЕРБ, на Синята коалиция, на БСП. Аз и моите колеги от централата в НДС направихме този концерт за вас. Тук сте хората, които в тези 30 дена, днеска 30 дена от кампанията, бяхте непрекъснато с мен, за което ви благодаря. Благодаря ви. Ние правим този концерт за нас си и за тези, които мислят като нас. А ние сме свободни хора, ние най-много цениме свободата, най-много цениме това, което ние можем да постигнем. Ние не искаме държавата и общината да ни помагат, не искаме да ни пречат. Искаме също, когато направим и предложим нещо полезно, да се слушат нашите съвети. Нямаме претенции да сме открили топлата вода, нямаме претенции да сме модерни мислещи хора. Утре е ден за размисъл, поради което, за да не ви натоварвам много с мозъка, за да може да си помислите утре, ще ви пожелая едно единствено нещо. И всъщност това нещо е един цитат от една песен на Франк Синатра, да я направя по собствения си път или начин, който казва: минах през най-различни проблеми, някой път падах, някой път ставах, но живях достойно и живях живота си така, както аз исках. Приятна вечер!